И така, не завършваме предаването с интервю с Виктория Димитрова от инициативата "Развий се". Здравей, как си? Здравей, много ми е драго да се видим. Да започнем с това. Всъщност, днес да разгледаме темата пропуските в българското образование, които безспорно ги има. Виждаме го непрекъснато. Пък и освен това, бюджетите за образование се наливат в една бездънна каса, излизат наистина функционално неграмотни млади хора. На какво се дължи това нещо според теб? Аз така като и доктор по управление и икономика мога да кажа, че просто мениджмънт подхода трябва да се смени. Винаги нещата тръгват от главата. Има училища вече, които доста добре работят, правят атрактивни обучения за учителите си. Учителите имат желание да се включват в такива обучения, защото това е много важно. Какво е атрактивното нещо, което може да се вкара в образованието, че наистина да бъде на езика на младежите? Аз самата преподавам интерактивни методи в обученията и всъщност съм специализирана в това как да въведат игрите като възможност за обучение. Не само за обучение, те могат да бъдат и за развлечение, разбира се, и повечето учители мислят, че са само за това. Но те са един страхотен обучителен подход и също така може да бъде и форма за изпит. Периодична форма за изпит. И децата, тинейджерите, младежите от най-ранна възраст, до студенти включително, защото правим много голяма игра и в УНСС, преподавам това и в Софийския университет, се забелязва, че те изключително много са погълнати от тези игри, които правим и научават нови неща и имат желание да учат и да се развиват. Каза, че всъщност в предварителния разговор вече преподаваш и даваш съвети как учителите с така повече опит да преподават нещата по-интересно. Какви са тези методи? Аз съм сертифицирана от Министерство на образованието и учителите получават кредити за преминати обучения, които аз водя. Като, например, как да въведем игрите в обученията си, различни интерактивни методи и като цяло как да игровизираме изцяло учебния си процес. От първия ден, 15 септември, до последния ден, така че учениците да бъдат не просто ангажирани само покрай изпитите си или само покрай класни входни нива и други, но да бъдат през цялата година, така да кажем, пулсиращи, живи, будни, млади хора, активни. Колко помага това нещо? Това много помага. Това помага адски много, защото при мен, идвайки на обучение пък в моята си академия за личностно и бизнес развитие, това, което тинейджерите ми казват и ме питат: добре Вики, не може ли и в училище да е като при теб? Не може ли така да е забавно и в училище? А според теб, има ли учители, които наистина гледат на учениците като нещо повече, просто като на хора, които трябва да им се предаде материала, да се обръща внимание на всеки по-отделно, защото наистина учителя става част от живота на едно дете? Учителя е не просто част, много важна част. Аз казвам така, че има един триъгълник: учител, родител, дете. И ние родителите, тъй като аз пък имам първокласник вече и така да се каже, влезнах с двата крака в системата от всякъде, мога да видя пропуските. И като родител, и като обучител. Какви са пропуските? И като човек от друга страна. Пропуските са, че просто за децата и някакси системата е направена така, че прекалено много се изисква от децата, без да им се дава нещо, към което те имат интерес. Напълно съм за, че има учебен материал, който трябва да се предаде, но винаги в моето обучение засягаме темата. Ако децата са шумни в класа и ти се опиташ да им предадеш един учебен материал и те не те слушат и те нямат никакво внимание към теб, дали ще си предадеш по-добре материала за 40 минути, отколкото ако 10 минути вложиш в това да ги разиграеш, да ги затоплиш, така наречените айсбрейк игри, т.е. за разчупване на леда, да се почувстват на място в класната ти стая, в часа, в който водиш, и след това да им кажеш нещата, които искаш да им кажеш, да им преподадеш материал, който имаш за 30 минути. За съжаление, не си го представям това нещо. Аз виждам просто как учителя влиза, тряска дневника на бюрото си и гледа сърдито заради това, че наистина голяма част от учениците имат неуважително поведение към учителите въобще като хора. Защо се случва това нещо и как може това да се промени? Това идва от третата страна на триъгълника — родителите. И от първите 7. Даже има една много хубава книга "Всичко се решава преди детската градина". Така че до детската градина каквото сме случили с децата си, случили сме го. Трябва да ги научим на уважение. Трябва да ги научим на благодарност и трябва да ги научим на йерархия.
Защото, ето факт е, че аз на първокласника ми, първия учебен ден, понеделника вечерта съм писала домашни до 10 вечерта. Въпреки, че трябваше по принцип да играя, че трябваше да има забавно в навлизането. Втория ден, понеже не се прибрахме на време, 7 сутринта станахме да пишеме домашно. Това е изключително изтощаващо и за родителите, изнервящо и за децата, и за учителите, пък обаче не можеш да го пуснеш без домашно, защото ще му дадеш веднага сигнал. Значи и без домашно мога да отида. Значи мама може да ми напише домашното. Нали? Стискаме зъби за малко като родители, за да може после да си берем плодовете на едни деца, които имат уважение към системата. И другото, което казвам, наистина подход. Не може да влиза учителя и да казва, аз ще съм тук абсолютният Артур, защото сега те живеят в ерата на лидерството. Няма никой да последва учителя, ако той не е, така да се каже, лидер формален. Не говорим за това да... Границата е ясна и точна. Закъснял си, имаш отсъствие. Или забележка, или каквото и да бе. Обаче, да не тръгваме с тоягата, а да се опитаме да тръгнем, даже не, да не кажем и с моркова, по-скоро да търсим къде е интереса на детето. Първото нещо, което питам деца, които идват при мен на обучение, ако имаш вълшебна пръчка ти, какво би искал да правим в нашите часове? На 90% съвпада с това, което ние така и така ще правим. Те казват, примерно, да рисуваме или да играем нещо, да се научаваме, да четем. И децата идват и ми казват, че искат да четат. Въпросът е по какъв начин ще бъде зададено това нещо. Добре, да кажем всъщност новите неща покрай твоята инициатива Разви се. Какво е това, което правите там? Много съм щастлива да споделя, че вече работим и с по-малките, тъй като до момента активно работехме с тинейджери, развивахме тази група. Тази година дигаме нивото, защото ще имаме клубове и в държавни училища по личностно развитие. Най-накрая. Но наред с това ще имаме и работилница за развиване на социални, емоционални умения и увереност от децата. Защото фактите показват, че след така да кажем, особено в 5-ти клас има едно леко потъване, пък вече и покрай електронните устройства, пък и покрай постпандемия, синдром. Децата се отчуждиха, не намират начин, по който да си комуникират, не намират начин, по който да решават конфликти. И ето това нещо учителите могат да им помогнат, особено в начален етап, да свикнат с средата и да изградят приятелски взаимоотношения помежду си. Има ли наистина от малките интерес към подобно нещо? Да, сега ще стартираме 4 групи. И в центъра, и в квартали София, Манастирски ливади, Младост и така. Има интерес и от родителите, със силен интерес, и от малките. Защото до момента родителите казваха, той е тинейджър, аз не мога да го накарам да идва на личностно развитие. Не може да го накарате, защото преди това той не е разбрал, че ученето може да е забавно. А колко е важно всъщност личностното развитие и това да се заложи от ранна детска възраст? Аз казвам така. Вие искате детето ви да учи математика и български и английски, нали? И всеки родител си записва детето на математика, български и английски. Някакси по дефолт. Ама това се учи в училище. Окей. А детето, щом не го учи в училище, значи има причина да не го учи. И каква е тя? Мисловната му нагласа. Тоест, то се е блокирал и казва, не искам да си губя времето с това нещо, не искам да го уча. И както то се е блокирало, вие му го давате още повече да се блокира. И за него тези обучения стават малко или много едни безмислени, изкарани часове, от които то не вижда полза. Обаче, ако го запишете на личностно развитие, покажете му, че ако научи английски, то може да има такива и такива възможности в бъдеще. Може да срещне приятелчета още сега, на 10 години, и да си разговаря с тях свободно, без значение, примерно отивате на море някъде. И вече веднага има приятелчета. То ще види смисъла от това научаване. Или математиката, или българския. Защо е хубаво да го знаеш? Не само заради шестицата. Първата ми група се казваше "Подготви се за живота". Ние трябва за живота да ги готвим тези младежи. Комуникацията също между тях така е проблем в момента, просто защото това свикнаха да си пишат съобщения, да комуникират повече в интернет свободно, когато са наживо не намират общи теми. Защо се случва това? Не могат да се представят. Това, което ги учим, е как да се представят, но не да кажат "аз съм Вики на еди колко си години",
ги учиме да казват: аз съм Вики и харесвам да ходя на планина, да ходя на море и да играя волейбол. И в момента, в който кажат тези 3 опорни точки, пред 10 човека, веднага от тия 10 човека, те имат пряка връзка с всеки един от тях, поне по един от 3 интереса. И включително ми се случва да казва: аз обичам да решавам задачи. И веднага поне един човек ще има, който обича да решава задачи. Между това, което каза, да се подготвят за живота от ранна детска възраст, обаче родителите на това мнение ли са, че трябва децата им от толкова рано да бъдат с това мислене? Готови ли са да им го предават по този начин? Има 2 вида родители. Пък и ти се срещаш непрекъснато и с двата вида, според мен. Затова се смея, защото честно казано, по някой път страдаме повече от родителите, отколкото от децата. Те са страхотни родители, те опитват се да дадат най-доброто от себе си. Обаче не осъзнават, че давайки през тяхната призма най-доброто за детето си, страхотна японска мъдрост има: камъчетата, които ще махнем от пътя им, докато са деца, младежи, са канарите, са скалите, които ще ги затрупат като възрастни. Затова много е неприятно да се катери детето по дървото, защото може да падне. Обаче, ако не се покатери и му казваме: не, ти не можеш да се качиш, високо ще паднеш, то вече разбира, че не може да се качи, защото е високо. И така не може да се качи в по-горен урок да научи. Така не може, ако има непрекъснато четворки, да се опита да отиде да получава шестици. И така цялата му увереност леко по леко я подриваме без да искаме. И другото, което е, слагаме им една клетка и едни ограничения. Като се едно с електропастир. До тук е безопасно, а най-хубавото е да излезат извън зоната си на комфорт. Тема с продължение. Много ти благодаря за това участие. Ще продължаваме така и за напред. Благодаря и аз. Много.